Здравейте, деца! Аз съм доктор Бакалов и съм дошъл днес да поговорим за тъй наречените модерни вредности, които ни заобикалят. Аз работя като лекар в спешно отделение и фармацевт към болничната аптека. Това означава, че обединявам две професии – доктор и аптекар. Дошъл съм тук чисто приятелски да ви кажа какво се случва, когато употребявате тези неща. Не ви убеждавам да не ги взимате. Убеждавам ви сами да може да вземете информираното решение. Вие сте вече повечето от вас изградени личности, сами може да взимате решения какво да правите със себе си. Нека да бъде информиран. Да съм ви казал до какво води. Като лекар познавам човешкото тяло, а като фармацевт химичните вещества, които се съдържат в тези нови съвременни вредности, така да ги кажем. Вейпове, райски газ, енергийните напитки, чайове, които са с кофеини. Тези неща ви се представят много атрактивно. Аз съм виждал на кенчетата нарисувани тигри, лъвове, мускули. Момичето в дискотеката винаги е някаква супер красива, която ти дава да опиташ райския газ, нали, предразполагате да купиш. Нали, вейповете се представят като нещо безобидно, ама те са по принцип алтернатива на цигарите, много по-хубаво. Нищо от тия неща не е вярно. Най-често след употребата на вейпове пристигате с гърчова симптоматика. Явно по някакъв начин тези вещества вътре влияят на нервната система. Като дойдете с гърче, как изглеждат нещата? Най-често сте го били съзнание. Падали сте. Сега няма да изпадам в грубости. Грозна гледка, много грозна гледка. Някак си минава ви покрай ушите, че това нещо е възможно, а когато стане възможно и дойдете, в момента в който се освестите, забравят си и за приятелите, и за братята, и за бащите. Всички почват да плачат и да търсят мама. След като излезете от гърча, обикновено почваме преговорите. Може ли без това, може ли без онова, може ли някой да влезне, може ли мама да ме види. Излизам отвънка, за да видя мама и там чувам любимото ми изречение. Моето дете не е такова. Ама то е от обкръжението му. Ама то сега излиза с нови хора. Абе, що е при мен, значи е точно такова. Ние имаме доказателство, че е такова. Той лежи в противошокова зала, точно защото е такова. Вие ако дойдете при мен с вашата майка, да кажем, тя е болна, и аз излезна на 5 енергийни напитки, 2 вейпа, не знам къде се намирам, ще ме доверите ли? Искате да съм си чел уроците, нали? Искате да знам какво правя. Искате да мога да ви спасявам. Значи от мен се очаква аз да не пия, да не пуша, да не излизам до късно, да чета, да не вземем нищо. Обаче от вас някакси нищо не се очаква. Може да се прави всичко. Пристигайки след употребата на енергийни напитки пък, обикновено сте с сърдечни проблеми. Нали? Сега всички знаеме как изглежда сърцето, нали, по този начин, когато го рисуваме или показваме обич към някой. Но реалността е друга. Сърцето изглежда по този начин. То не разбира, че вие много ви харесва вкуса на енергийната напитка, на вейпа или искате да получите по-бърз ефект от алкохола, като вземете райски газ. То не разбира. Неговата работа е да помпи и да циркулира кръвта. Като му дадете една висока доза кофеин, защото това е основната съставка, вие това го знаете по-добре от мен, на енергийните напитки основната съставка е кофеина. Като му дадете една висока доза кофеин, то почва да бие бързо. Може да излезне от ритъм. Като излезне от ритъм, може да ви причини инсулти, може припадъци. В смисъл, всичко това заради едно кенче. Енергийните напитки са нещо, което ние трябва много да бъдем внимателни. Те имат хубав ефект. Наистина. Изстрелват веднага, нали, получаваш енергия, получаваш буст, така и да четеш повече и в състезания се представяш по-добре. Въпросът е, че каква цена плащаш за това нещо? Плащаш цената на това да се увредиш, да рискуваш себе си, живота си, бъдещето си, заради това, че ще можеш да прочетеш за половин час по-бързо урока, да излезеш вънка, нали, за половин час да спечелиш. Ами, много от вас са използвали неща и се разминават. В смисъл такъв, ползваме вейпове, ползваме енергийни напитки, нищо не ми става. Еми това е като бързото шофиране. Нали? В смисъл такъв, когато шофирате бързо, вие сте неясно, че може да катастрофирате. Един път се разминава, втория път се разминава, трети път. Рано или късно РСРС се намира или в полицията, или при мен в спешното, или най-зле при доктора в патоанатомията. В смисъл, няма на къде да отидат нещата. Рано или късно, употребявайки ги, вие ще стигнете до нас. Значи, като дойдат при мен с такива щурти от тия тиктоци, гледам
и се отчаявам от човечеството. Не, сериозно. Викам, това не е нормално. Не е нормално. Може ли някой да ти каже какво да правиш? И ти първото къде да... Знаеш, че е вредно. Ти не си го пак. Знаеш, че... И първото къде си мислиш, че... ще го направя, що да ни го направя? Какво ще спечелиш от това? Нали, в крайна сметка всеки си задава въпроса, какво ще спечелиш от това? Нищо. В спешното отделение е място на хора, които са на възраст и са се влошили по някакъв начин, а не Зорлен, който се е навредил. Казава в TikTok да изпите 20 парацетамол, ама стегните са малко, това не е нормално, бе. Алкохола го е имало и ще го има. Ще мине време, всеки от вас, ако ни го опитва, ще го опита. Ама нека да с разум. Всяко нещо трябва да бъде с разум. Всяко нещо. Който от вас реши да си ползва тия неща, защото сега половината от вас ще казват, какво дошло да ми се обяснява, другата половина ще каже, тия неща не са верни. Една част ще са чули. Аз съм тук за тия, които са го чули. Но останалите рано или късно ще го разберат. Мислете не за опаковките, маската, която ви подава райския газ, защото и там имахме толкова момчета с този райски газ. Те сложат една по-завързана маска и всичките, давай сега, нали, да покажем, че можем. Ама после дойдат при мен, забравят за маската и пак казвам, почва да се търси мама, изведнъж маската става някъде, нали, тя вече не е интересна. Мислете ги тия неща. Апелирам към вас наистина да не разчитате, че ние мислим вместо вас и че някой трябва да се погрижи за вас вместо вас. В крайна сметка вие сте си хора, които вече са изградени. Като виждате, че нещо довежда до такива последици, просто не го правете. В смисъл, то не е нещо супер. Нито боли, нито нещо ще стане. Просто ще направите 18 години. Ще ви се изгради организма, ще се запознаете с нещата, пък взимайте решения, които вие искате. Вие сами избирате от кои да сте, в крайна сметка. Вашите решения ще доведат до вашата позиция в обществото. Тези, които чуват, слушат и разбират, ще върват нагоре. Тези, които се отдадат от сега на алкохол, цигари, напитки и така нататък, наркотици, те ще върват надолу. Просто то като парзалка. Нали? Едни са на върха, други са долу. Тия, които са отгоре, повярвайте им, по-добре им е. Мястото на децата не е в лечебните заведения, а в учебните. В крайна сметка, вие сте ученици, не сте пациенти. Така че моята идея и нашата идея обща е в края на деня, нали, вие да се приберете удовлетворени от вашия учебен процес, а не, нали, да се намирате в болницата, където да трябва да ви лекуваме, да ви спасяваме живота и да укрепваме вашето здраве. Злото е заразно. Така е. Един друг се изкушавате и се насочвате сами към тези проблеми. Сами. Но и доброто е заразно. Така че, моля ви се, един на друг помагайте си и самите вие се ограничавайте. Не го превръщате в героизъм. Ако не го превърнете в героизъм, никой няма да го използва. Никой няма да го използва. Благодаря ви.